днешния видео. Здравейте хора! Днес играем с Синан Free Fire и за сега, докато ме пусне на дигането, аз я разсъквам тук. Вижте. В момента аз се разсъкваме тук с тия неща. Значи за хора разсъквам си. И ето го Синан. Ако искате, може да ви кажа нещо, ако мислите, че ви лъжам, кажа ми нещо. Искате ли да го събереме поне някъде 100-200 лайка? Ще направим втора част. Айде започваме. Как играеме с геомастери. Аз водя. Между другото аз искам. Значи, хора, очаквайте видеото. Ще го качим в На 19 август. на 19 август. Или не? Ще го качим след 1-2 дена. Може ли? Екстриче. Значи хора, качваме видеото след 1-2 дни. И очаквайте видеото. Моля ви се, лайкнете се видеото. Абонирайте се за канала. И подарете по един лайк. Айде, нас приятно гледане. Правите ли пак? И ето като се пусна. Тук играе още едно момиче на име Кати. Играе Free Fire. Моята сестра. Може да играе между другото. Бот на сърцето. Бот. Значи да. Она е бот. И хора, вижте, така спираме. И да. Free Fire го. Значи хора, спират тук. Вземаме оръжие. Излизаме. Брат, аз нямам оръжие. Брат, търси си оръжие. Хора, бата ще... Значи... Трябва да играем отборно. За да може... Не, брат. О, шит. На одината. Синане, търси си оръжие. Не си бебе. Тихо, ма. Грозно, негърко. Свали ме, бе. Хора, свалиха ме. Как дай после на игра? Дай после на игра. Значи хора, сега гледаме... Ау, имам още един човек. Шанс. Шанс. Не. Моля те. Значи хора, това е ужасно, страшно. О, това сила. Моля ви се, дигнете ни, за да може да се дигне. Не! Той сам ще... Вие на коя игра играете? Yes! Браво! Това е нашия отбор. Имаме още един човек шанс. Има още ли? Добре. Не, тук няма хора, бе, брат. Уби ги. Беше на игра после. Не знам как ги уби. Не, тук няма хора. Между другото, да. Двама ги уби. Тук няма хора. И много бъдеще. Карате, че му тепа, баца. Дай моля кафе, ви бе, се, гаде, хора. бе. Не бе си кръв! Head to the safe zone now. Айде, бай, бе. More if you stay Сега outside че the ми... zone. То си настроила, ба. Значи имаме Да, последен не шанс. се погане. Имаме последен шанс. Давайте лайкове нагоре, моля ви се, хора. Моля ви се. Сега. What? What the shell? Как? Той си с бомба напросто фърли горе. Дигна. Сърцето, моля ти се. Коя игра избираш? Не знам кой телефон звъня. На дедо. Ако ли са два? Баба, не си пи малко вода. Бабо! Добре. Сега от вас двамата, кой пипал хладилникът? От вас двамата?